Добър вечер, дами и господа! Казвам се Йоана Христова. В този цикъл учителски закони аз ще ви представя законите за лидерство. Много хора казват, че лидерите се раждат такива. Напротив, аз искам да ви убедя точно в обратно, че лидерите се създават. Лидерството е онази сила, която тласка напред организацията и я води към провал. Когато започнете да мислите и да действате като лидер и приложите законите на лидерството, ще привлечете към себе си повече възможности да използвате своя талант и своите способности. Първият закон на лидерството, това е законът за честността. Голямото лидерство в бизнеса се характеризира с честност, вярност и лоялно отношение към всеки един около вас, във всяка една ситуация. Този закон изисква от вас да бъдете абсолютно честни към себе си и към околните. Лидерството може да се дефинира и като процес за привличане на съмишленици, за да могат хората да ви следват и да пренебрегнат дори собствените си интереси. Те трябва да ви вярват. Ето защо. Като лидер, едно от най-важните неща, които трябва да правите, е да служите като модел за поведение. Следващият закон, това е законът за смелостта. Способността да се вземат решения и да се действа смело, за да се преодолеят пречки и беди, е ключът към великото лидерство. Уинстън Чърчил е казал: смелостта е най-важният добродетел, защото от нея зависят всички останали. Вашата способност да се хвърлите напред със сила, въпреки възможността да се провалите, това е истинския белег на лидерство. Лидерството е контрол и надмощие на страха. И две са най-големите пречки към успеха. Това е страхът от провал и страхът от критика. Уроците, които научавате от провалите, способността да се получавате от критиката, ви правят лидер и в крайна сметка правят вашия успех възможен. Характерно за лидерите, че те никога не си позволяват лукса да се обезърчават или да се самосъжаляват. Лидерите не се оплакват и не търсят оправдание. С това е свързан и законът за реализма. Лидерите приемат света такъв, какъвто е, а не какъвто искат да бъде. Което означава, че лидерите умеят да реагират на промяната и да я предвиждат. Следващият закон. Това е законът за властта, който е един от най-важните закони. Властта отива при човека, който може да използва най-ефективно, за да получи желаните резултати. Властта означава, че вие имате способността да разполагате с хора, пари, ресурси. Властта непременно означава можеш да се справиш. Този закон е свързан и законът за амбицията. Лидерите имат силно желание да предвождат. Те имат ясна визия за по-добро бъдеще, което са решили да реализират. Амбицията не може да бъде самоцел. За да постигнете своите амбиции, вие зависите от други хора. Ето защо чувството на емпатия и способността да се поставите на мястото на другите определят и законът за съчувствието. Лидерите са чувствителни, осведомени за нуждите, чувствата и мотивацията на онези, които ги следват. Следва и законът за издържливостта. Лидерите отвръщат на ударите срещу тях, на неизбежните пречки, разочарования и временни провали, които изпитват при достигането на всяка голяма цел. Следващият закон е законът за емоционалната зрялост. Лидерите са спокойни и невъзмутими и се владеят от проблемите, трудностите и нещастията. Емоционалната зрялост е едно от най-важните качества, които трябва да притежавате като лидер, което означава да имате положителен имидж в собствените си очи. Следва законът за великото изпълнение, защото лидерите трябва да бъдат перфектни във всяко едно отношение. Те се отдават на отлично изпълнение и през целия си живот се стремят към усъвършенстване. Както е казал Робърт Фулбъм, вярва, че въображението е по-силно от знанието, че митът е по-силен от историята и че мечтите са по-могъщи от фактите. Следващият закон е законът за предвиждането, който е и последният закон за лидерството. Лидерите имат способността да предвиждат бъдещето. Като лидер, вие трябва да вложите по-голямата част от вашата енергия в бъдещето, защото там ще прекарате и по-голямата част от живота. И накрая, позволете ми да завърша с една притча. Притчата за черният колан.
Майстор на бойни изкуства, коленичил пред сенсей, церемония на връчване за така трудно завоювания черен колан. След дълги години на безмилостна тренировка, ученикът най-накрая достигна своето постижение в дисциплината. Преди да получиш колан, ще трябва да преминеш през още един изпит, казва неговият учител. Готов съм, отвърна ученикът. Трябва да отговориш на най-важният въпрос. Какво е истинското значение на черния колан? Краят на моето пътуване, отговори ученикът. Заслужената награда за всичката тежка работа. Сенсей не остана отговорен от отговора и затова казва на ученика. Не си готов още да получиш колан. Ела се изненадите. Година по-късно ученикът отново коленичил пред сенсей и сенсей отново му задал същия въпрос. Каква е истинското значение на черният колан? Това е символ на отличие, на най-високо постижение в нашето изкуство. Сенсей помълчава известно време, отново казва на своя ученик. Все още не си готов да получиш колан. Ела се изненадите. Година по-късно. Ученикът за пореден път коленичил пред своя учител. Каква е истинската стойност на черния колан? Попитал отново сенсей. Черният колан е символ на началото, стартът на вечния процес на самодисциплина, работа и поставяне на още по-високи цели. Да, сега вече можеш да получиш твоя черен колан. Черният колан в лидерството, черният план на бойните изкуства е символ на майсторство. Лидерството има същия смисъл. Лидерите не се раждат. Лидерите се създават. Лидерите постигат всичко сами след дълъг процес на работа, много трудна и мъчителна. Сред всеки от нас стои по един лидер. Той чака да бъде разкрит. Благодаря ви.